Дали, днес ще говорим за НАТО. НАТО е една от топ супер храните в топ 3. Може да го проверите. НАТО се пише с двойно Т. Топ 3 обаче винаги е на първо място в топ 3. В топ 3, да. НАТО е храна, която се прави, основната суровина за НАТО е соя. Класическата е соя. Да, соя, която в България е доста трудно да намерите истинска соя. По-лесно е да намерите червен живак, отколкото хубава соя, която да ви покълне и да стане нещо от нея. Варите соята в на пара. Аз съм си взел такъв уред, който може да видите в водата. Ние сме... Това не е значно нещо. Това е вижте пласа вече с... Брусолисти, за брусолисти, които... Това е със едно вижте пласа. Иначе за... За вас като аматьори и за хора, които правят за първи път, взимате си една закваска за НАТО, тази е кавашива, бих казал най-добрата, и използвате нея. Как да я ползвате? Взимате от бобената чорба, слагате в електромагнитната бъркалка и тя започва да се... Това пак е висша степен, не всеки има електромагнит. Трябва да се го бърка на ръка някой и... Хващате детето, което не слуша, и му задавате половин час да бърка с дървена лица. Всички знаят, че ферментаси не обичат метал. Тук също се отнася... Така, да покажем тук как се върти електромагнитната. И винаги трябва да има капачка, защото не знаете какви бактерии ще попаднат от въздуха в вашата закваска. Така, принципът е, че един магнит се върти отдолу и това е медицинска бъркалка, която няма метална част. И винаги трябва да ви е топло, защото когато е топло, се намножава по-добре бактериите. Да. В случая седната пръчица. В случая тук е доста студено при нас и това нещо обикновено седи в инкубатор, където температурата за зрение е 42 градуса на... Да. В закваската какво, освен бобовата чорба, какво и кавашивата, какво още може да се... Кавашивата е стартера, много стартиране, трябва среда за хранене на тези бактерийки. Също малко сол може да добавите, малко захар, бърза и малко бавна захар в лицето на инулина, нашия добър приятел инулин. Така ще имате по-добри суполи, така да се израза. НАТО е, както казва твоя приятел, боб с суполи. За да имате повече суполи, т.е. повече тилно вещество, трябва да добавите от двата вида захари. След като сте сварили соята, тя не трябва да е много сварена, не трябва да е и много твърда. Т.е. вижте бобчето как е, вижте как го стискам. Не е много меко, но не е и много твърдо. Ако я тръщнете на масата или отстрани, не трябва да дрънка. Трябва да дрънка, да. Сипвате соята в таба или в някакъв съд, който е пластмасов. В никакъв случай не трябва да я... Сега едно бобче отблизо да покажем, защото тази соя е хубава. Леко да се види това, че не е от черните точки, ето, а кълчето. Е тръгнало да прораства вече. Първо я покълваме. Малко ще върна лента назад. Ето вижте това. Първо я оставате да покълне соята в... Абе, с две думи слагаме вода, в която няма хлор, добавяме малко суроватка в нея и на сравнително топло тя си набъбва, покълва и престава да смърди на боб. После я варите, правите си стартер от... Така, чорбата от нея. Това не е с вода, както показват в YouTube, а с бобовата чорба. Соевата чорба, тогава това е най-добрата среда за развитие, заедно с солта и захарта. За намножаване на тези бактерии. Идеята е да паднем на 5,5 pH. Сега сме на 6,5. Така, използваме по-научен подход, за разлика от японците, по-развита техническа нация сме. 6,46 е, когато се разви средата и когато изследваме колко е натослостта, 5,5 е нейното pH, за разлика от млечно-киселите бактерии, които са под 4. За тези, които са малко по-напред и не ползват закваска, като нас, ние ползваме слама. Сламата е, примерно, ето слама, най-елементарната слама и може и сено. Да. Ползваме и от двата вия, за да може да вземем повече. Това е причината, някога се раждаха най-здравите деца, защото бяха заквасени
В сеното. Начемате сеното. След като ви стане готова закваската, слагате малко в... не трябва да е много, не трябва да плува, не трябва и да е... нито да е малко, нито да е много. Тоест, всяко едно бобче да мине през тази закваска, която се върти тук, слагате едно... не фолио, по-скоро стреч фолио, някакъв найлон, да е плътно залепен. Тънкият момент е найлон да е плътно долепен до зърното. Да е, и се правят дупчици, за да може да излиза амонет. Още по-тънкият момент е, че много хора се смущават от пластмаси и от найлон, но имайте предвид, че тази ферментация на натото е открита точно. Самите натобактерии обичат пластмаси, така че това е тяхната среда, а след това вече който иска може да си ги сложи в стъкло, в мрамор и глина и така нататък. След като фолирате на дупчите, за да не ви избяга прекалено много влагата, ако понеже тази соя зрее в нашия инкубатор, който ще го покажем ли оттатък или... Не, когато дойда тук, тогава ще го покажем. Сега, ако видят всичко на видео... Прямо обучение на тази тема. Как да си направите нато, как да си направите кисело мляко от соя, как да си направите кефир. Не само от соя, и от животински, това биолски кефир. Така, биолски кефир е много сложна тема, друг път ще обсъдим. Сега вместо да използвате инкубатор, ще ви покажа фурничката, която така или иначе може да дигне 50 градуса. Леко да я отворите с две клечки за зъби, наредени хексообразно. И не е много ниска, да не е много висока температурата. Да. Въпросът е около 42-45 градуса поддържаме и тогава натото зрее, той реално може да зрее на по-висока температура, но аромата тогава няма да бъде хубав. По принцип натото зрее на по-висока температура, отколкото киселото мляко и всички други ферментации, т.е. на 45 градуса. Т.е. нагласяте фурната, но трябва да замерите, ако имате някакъв термометър, най-елементарен, какви градуси държи вашата фурна. Може да пише на уреда 60, но всъщност да държи 40. Т.е. да замерите някакъв термометър. Наше тук се пише от 60, но реално ни може да го направим по-малко. Да, ако имате печка, може да си набавите над нея. Не е необходимо да имате някаква специална апаратура, инкубатор и така нататък. Хубаво е там, но... Другото нещо е на дехидрататор. Ето, това е Excalibur, нашата американска гордост. Всъщност, дехидрататора може да го ползвате след като направите вече натото. Може да го изсушите и да го смените на прах и да си имате закваска от нато, която не е необходимо да се съхранявате в хладилник, в камера или в крематориума. Тоест, може да си направите сами нещо подобно на гъбашивата, но това става с повече. Значи, имате повече соя. Да ви кажа, натото не мирише на чорапи и на... Както повечето хора казват да. И мислят. Да. На третия ден то започва да мирише на парфюм. Но това нещо си има определен етап в хладилника, когато трябва да се изпари амоняка и така наречените неприятните миризми. След това, ако имате повече от него, може да го сложите в дехидрататора. За това се дупчи, за да излезе амоняка. Да. След като ви... И още нещо. Натото зрее много повече време, отколкото зрее всички други, да кажем, сравнявам с киселото мляко. Киселото мляко зрее между 4 и 8 часа, зависи какво е, но натото му трябва поне 16-18 часа. След 18 започва се вижда, по неговата повърхност се появява една бяла пелена. И аромата е много специфичен. Който е направил поне два пъти нато, веднага ще усети, че натото му е готово. И като го разбърте с дървена лъжичка и баркак, баркака почва да се точи като едни суполи. Просто имате ли суполите, натото ви е окей. Побелеят ли ви зърната, натото ви е окей. Натото разрежда много добре кръвта, което е много важно и помага за космирисът на ракови болни, така нареченото натокиназа. Натокиназата е много специален ензим, който прочиства тялото, кръвта, регенерира. Самото нато може да се използва и за козметичен продукт, и за хранителен, и за дисбактериоза, и за всички болести, които се сети. Още нещо хубаво, което се сещам за нато, че може да го влагате в манджи, т.е. в храни, които са топли, може да го замразявате. Той издържа на много студено и на много топло, за разлика от всички други ферментации. Те обичат, ферментации обичат някаква
нали, определена плюс-минус температура 10-15 градуса, докато натото може да е на минус 15 или на плюс 200. И влагаме го в хляб, хляб на над 200 градуса в фурната. Друго, една лъжичка нато, слагате в бобове яхния и вече имате жива манджа. Сега, един много неудобен въпрос. Защо соя, след като всички смятат, че е ГМО? Може ли от друг продукт да се направи нато? Може. Ето, може да видите от леща, от, почти от всяко бобо може да се направи, да се направи нато. Тук сме заредили една френска зелена леща, да направим от нея, от нея я нато. Може да се направите от грах. Макар че граха е доста трудно да си намерите хубав истински грах, български. Така, правили сме от грах, правили сме от нахут, правили сме от леща, правили сме от хубав тракийски боб. И по цял свят натото, да ви кажа, не е само японско, не е само корейско, има го и в Северна Африка, познато е по цял свят под различни имена, но много хора не знаят, че сеното, където също го има по цял свят, се използва за този вид ферментация. Може би така, на времето е открито в, с сено, никой няма такива уреди на времето да го направи, както не го правим. Ние всичко е станало по естествен път и е открито съвсем случайно, както повечето неща. Както се казва, баба ви цял живот електромагнитни бъркалки е ползвала. Е ползвала, да. Това ли е? Да кажем нещо за обученията, защото не всеки може да го види. Когато правим обучение, правим го по няколко варианта. Първо да кажем, че правим обучение, които са двудневни, т.е. два дни. От до, от началото до края. От суровата соя, през, накисваме предния ден, следващия ден я, нали, варим, стартираме я, слагаме в инкубатор. Следващия ден вече е, нали, готово в натото. Обученията са не само за НАТО, за всички други, за много други... Да не се разсеваме сега, имаме различни помещения, зреят различни неща в тях, машини, инкубатори, дистилатори и какво ли, какво ли още не, но това ще дойдете, ще видите, защото са, това са секретни подземни лаборатории и не може тук така да влизат случайни хора. И... Не на последно място, тук и... не толерираме носенето на маски. Да, защото дори това зле влияе на ферментацията и освен това, лошо. Който има нужда от маски, дори и натото не може да му помогне. Може, да. За съжаление, не подобрява носенето, качество на натото, колкото и да е топ храна, номер едно. Ами толкова, че времето напредва, и картата и свършва, времето е пари, тока и то е пари и така.